Ето как стават огледите при нас отдолу на автомобила. Проверява се цялото шаси. Днес сме извън София и гледаме Suzuki Ignis 2018 година. За удари отдолу проверяваме, защото колата е на реални 40 000, което е доста съмнително. И от тази лявата страна от към шофьора, какво забелязваме? Че колата е имала сериозен удар от към окачването и гредите отдолу са доста засегнати, както виждаме. Прага е спукан. Сега ще ви покажем как и колонката, където се хваща шофьорската врата, е доста сериозно китосана и доста и личи. Ето го кита. Всичко изградено от кит. Мерихме с машинката. Високи стойности. Над 1 см дебелина на кита, което означава, че там стойността е доста компрометирана и състоянието на шасито не е окей, на цялото купе е усукано. Така че това са много важни неща, които се гледат при по-новите коли, особено които са на малко километри. Ето тук забелязваме в момента и грешки в airbag-ците. Това означава, че шофьорския airbag, който дава грешка, не е окей. Задължително проверяйте всяка една кола преди да я закупите, защото не само километрите са важни, но и купе, шаси, удари, течове, двигател, състояние чисто механично. Ние предлагаме цялостен оглед. Двигател, окачване, скорости, всичко се проверява. Отдолу шасито за заварки, за кривини, отделно от това пълна диагностика, живи данни, реални километри, абсолютно всичко, каквото може да се види по една кола, го гледаме, проверяваме обстойно, всяка една екстра.